Ние работим върху проект, който няма да засегне по никакъв начин на целостта на парка, защото става дума за обществено значим проект и ако той не е такъв, той няма да има своето бъдеще. Така че детайлно ще мога да ви отговоря след като имам архитектурен проект, тъй като в момента сме на една идейна фаза, от която ние очакваме приемственост от вас. Целта не е да разрушим парка, а да го запазим, заявиха още на пресконференцията. Оказа се, че стадион Българска армия не е част от парк Борисова градина, а зона спортни атракции. Проекта, който представяме, няма да напусне и 10 см от това, което е като площ на стадиона. И 10, даже 1 см. В момента това, което съществува тук. Относно това, което виждате като зеленина тук, миналата година, ако си спомняте, вие също го отразихте, тук бяха паднали тополи отпред на паркинга и бяха смачкали едни коли. Имаме предписание от Столична община да махнем тези тополи, които са стари и въобще те нито са природно защитени или някакъв вид, който да попречи на това, което искаме да направим. Тъй като имахме предложение от страна на Петър Диков за други територии, които са в населени квартали, но притесненията ни са да изградим стадион в населени квартали не са най-добрият вариант, свързан с подходите. Става дума за задръстванията, за един трафик на София. От една страна и от друга страна, все пак аз нося отговорност пред 4 поколения фенове на ЦСКА. И мога да кажа, че тази територия тук в някаква степен е техния храм и ще ми бъде много трудно да се мотивирам защо да изместя стадиона. Поради което работиме върху проект в момента, който да бъде съобразен с околната среда и по никакъв начин, разбира се, да не нарушава парковата среда и всички съвети от ваша страна, от страна на общината, ще бъдат част от този проект.